Здравейте! Казвам се Евгений Йорданов и съм специалист по дигитален маркетинг с специализация в SEO през последните близо 15 години. Моят курс за въведение в SEO се занимава именно с това. Да помогне на различните специалисти да разберат как всъщност работи SEO и всички основни функционалности и системи, които са преди да започне да работи един SEO специалист. Най-важната част, свързана с курсът по въведение в SEO, е възможността потребителите и специалистите да се запознаят с различните системи, от които зависи фактически целият аспект на SEO. Говорим за различни дори неща като как работи интернет, как работят търсачките, какво е SEO, дори какво е съкръщението на SEO. Всички тези неща и много повече, разбира се, са включени именно в рамките на този модул въведение в SEO. Като цяло, информацията, която споделяме в рамките на курса и на хората, които успяха да се запишат в него, беше много позитивна, много зареждаща, защото тези будни и жадни погледи за информация, за знание, някои от които са напълно начинаещи, а други вече имат някакъв опит зад гърба си. Но целта на този курс, целия на Serpacat, е да доставим истински добри SEO специалисти. И идеята е, независимо дали ти си начинаещ или си някой, който вече има няколко години зад гърба си, е хубаво да се разбереме за основите на SEO, как изглежда една здрава система, зад която започнем да надграждаме с останалите модули в нашия курс. Думите, които така бих избрал, за да опиша работата на един SEO специалист, са кораж, неспиране и любопитство. Защото тези неща са нещата, които движат напред всеки един специалист, дори не само SEO специалистите. И те им трябват със сигурност, за да може не само за да се научат, но и да се преборят с нещата, от които те ще имат нужда в рамките на техния професионален път. Кораж, неспираност и, пак да кажа, любопитство. А това, че цялото това обучение се случва в рамките на Стопанския факултет на Софийския университет, дава една допълнителна кредибилност на цялото това знание и специализирана сертификация от МОН, с която тези специалисти после могат да докажат не само със знания, но и с диплома своето образование. Обучението в академията е много интересно и различно преживяване не само за самите курсисти, но и за нас лекторите. Това, което аз получавам в рамките на този курс, е досега до нови хора, нови идеи, нови специалисти, които идват жадни и будни за знание, и съответно нашата роля като лектори в рамките на Serpacat е да им предадем тези знания и да успеем заедно с тях да повишим качеството и нивото на цялата ни индустрия.